Предлагам да минем директно към действията. Ние просто с съчувствие и думи да подкрепяме, а с действие и аукцион да започнем. Да, искам да поканя Александър Баронта, който ще представи някакви неща, които е подготвил предварително. Има неща, които той е донесъл от войната и от 11-та бригада на Националната гвардия. Също така ще има и 3 негови картини, снимки. Очаквам го да дойде и той по една дума ще представи тези неща. След което ще има наддаване и, разбира се, събраните средства ще спомогнат 11-та бригада на Националната гвардия. Да. Добър вечер на всички от мен. Благодаря. Имах голям късмет да дойда тук и много исках. От юли месец съм в Националната гвардия на Украина. 11-та бригада имени Михайло Грушевски. Което се базира в град Одеса. В град Одеса много живее украински българи. И донесох днес това знаме от моето подразделение, на което някои от нас, тези, които са на фронта, тези, които са в тила, които денонощно работят, за да доближат победата. Донесох този пенсиониран дрон. Това е едната модел, която се използва днес на фронта и което се произвежда на собствени изработници. В това число се изработват на 3D принтери части за такива дрони. Този дрон се върнал от запорожко направление. В момента той не работи, вече не работи. Своето се отработи и ние го предлагаме като спомен да вземе участието в аукциона. И третото нещо, това е трофей. Суха храна на руският окупатор. Датата за произвеждане 28 февруари 22 година. Тоест, този сух пай беше завзет още в Ирпин или Буча, някъде там наоколо. И шеврони и пагони на окупатора. Така че, да. И след малко ще покажа 3 фотоси от моите, които считам едните от най-силни, които могат да ви харесват и вие можете да ги закупите и с това да подпомогнете на моето подразделение. За какво? Нашите момчета на фронта всеки ден и всяка нощ защитават нашата земя и да имат възможности да продължават да се защитават и да ни дадат да доближат руските окупатори. Освен това, на щанда има една кутия. Ако някой не може да си позволи или не иска да участва в аукциона, може да си купите знамена от моето подразделение, обикновени, и има кутия, в което може просто
някаква парична сума да сложите за тази кауза. Предлагам да почнем от знамето. Добре. Знамето започва от цена 330. Добре. За мен да. 300 лева, има ли някой, който предлага повече или иска да купи на тази цена, да вдигне ръка? Сега е момента. Казвайте веднага, мисля, че говорим. Да, чува се достатъчно, просто вдигнете ръка, за да мога да ви видя от тук. Колко предлагате веднага? Да. Значи 30 лева е първата цена. Кой дава повече? 300. 300 господина. Да. 300 лева? 300 господина. Някой друг иска ли да го победи в надаването и да каже повече? Айдете с азарт да го правим, нали? 300 лева, кой дава повече? Уникално е знамето, неповторимо. Никой няма същото, защото тук са подписите на неговата бригада на Александър. Не си представите колко усилия ни струваше да отпросим Александър да дойде, нали, и колко усилия той също да дойде и да може да бъде с нас. За нас това е голяма чест. Да, съжалявахме много, плакахме той като ни напусна екипа, той е още в нашия чат и той е в нашия екип, аз мисля. Просто не можа да участва в подготовката, защото отиде в армията, но ние го подкрепяме с цялата си душа. Значи 300 лева едно, 300 лева два, 500 лева за господина. 500 лева едно, 500 лева два. Кой каза 600? 600! О, Евгений жестоко се бори, искам да ви го представя този човек. Този човек, видяхте ли билбордите и всичката София? Видяхте ли видеото, рекламата в метрото на ОКО? Това е рекламната агенция на Евгений Тодоров. Отделно овация. С тези визии той много дразнеше копейките. Аз мисля, защото там има знамя на Украйна и на България, които се ръкуват. Така че отделно благодаря. Значи 600 имаме. 601. 600 втори път. 600 трети път и е продадено. Продължаваме с тези неща. Този дрон. Сега ще ви споделя нещо. Ти ми каза, че е купен за 1000, нали? Да. И понеже се притеснява, че за по-малко, да го пуснем за по-малко, но поне 1000 трябва да се избие, поне да е на 0. Затова аз предлагам от 700. Аз предлагам от 1000 да започнем. Да, понеже ми каза Александър, че струва 1000, сега предлага за 700, което е минус 300, но добре, нека компромисно решение за 800 лева първоначална цена. 800 лева за дрон, който... Може някой от вас ще погледне модела и ще започне вкъщи да събира. У нас вкъщи хора да събира такива дронове. Някой си. Тук само като идея. 800 лева. Кой дава повече? Айде. Дронът е бил, доколкото разбрах, в реални мисии. Бойни действия, така че специално е заработен и стойка за него, между другото. Явно е унищожил доста много зло и запазил нашите войници от смърт, защото дроновете са очите на нашите войници. 800 лева. Добре, 800 лева. Има ли някой от тази част на залата да започнем? 800 лева тук или в тази част? Може онлайн някой гледа и иска се
присъедини до търга, също пишете, момичета ще кажа. Да, покажи го така от всички страни. В момента той не е опасен. Там празно. Еми добре. Благодаря. Мисля, че без търг отива към господина да се представите. Кой сте? Не виждам от тук. И да, за смелостта ви. Добре. Добре, как да представим това? Каква начална цена ще дадем за трофеи? Всъщност е това. Изтекала е до 23-та е бил. Колко е? 200. Добре. 200 лева за трофей. Както чухте за какво се отнася, произведен малко, няколко дни буквално след началото. Видите, сега ще направя вярна реклама. Значи, това с извинение нещо и за даром няма да си го причини, например, да ми влияе на моята карма, нали, въобще да се докосвам до това. Обаче, това е прекрасен експонат за музей, който е истинско доказателство за това, че Украйна прави успехи на линията на фронта. Тъй, че като едно доказателство за някой музей, възможно, или като подарък за музей, добре дошли. За какво? За ритуал за запалване, примерно да направим някакъв, да, може и за това. Предлагайте още идеи, какво още може да се прави с такова нещо. И така. Колко казахме? 200 ли казах? 300. Да, по-са дрибнотим, нали? Все пак експонат за музей. Значи 300 лева. Или да видим как 300 лева горит. 300 лева. Кой предлага повече? Тежка между другото. Но не съветвам да ядете това. Да, не бива. Не бива. Пише, че не е за продажба. Прекрасно. Не трябва да я продавате, да не отровите някой. 300 лева. Кой дава повече? Музеен експонат. Доказателство за успехите на украинската армия. Ади хора! 300 лева! И само си представете, че тези 300 лева отиват за да не се произвеждат такива неща. Да, за да не се произвеждат такива неща, да. И да ни ги намираме на нашата територия. Заедно с владелците, с собствениците. 300 лева. Кой дава повече? 400 лева. Геннадий, браво, това е много смело да имаш такова нещо. 400 лева. 400 лева едно, 400 лева две и 400 лева три! Добре, сега да преминем към произведения на изкуство. Първият лот от снимките ми ритуала как се посреща загиналият герой в едно украинско село с българско население. Заснех този кадър преди да дойде миналата година на Око
Но когато видях едно от любимите ми села, моето село Чешмели, почти всички, които познавам в лице, видях на колина, не можах да извадя тези снимки. Не можах да обработя ги. И обработих ги само след когато се завърнах от ОКО, от фестивала от България, защото това показва отношението на народа към своите герои. Днешните герои, 21 век, загиват кращи. Най-добрите. Дай по едно, Саша. Да, с тази емоция да останем. Аз ще допълня. Това е посрещане на мой приятел, който е от моята улица, Семен Темиров, баща на съученика на моята дъщеря. И ние всеки път, като ставаме на първи звънец, на последни, нали, като се вдигат за почитане с минута мълчание, ние имаме собствен герой на нашия клас, на моята дъщеря. Да. Аз го видях буквално преди да отиде в армията, буквално в февруари, и това става през лятото. Буквално няколко седмици преди да започне учебната година. Колко започваме? 150. 150 лева за такава картина. Също не е приятно, мисля, няма да я слагате в дневната, но може да послужи също като музейен експонат, или някъде в офиса, или там, където се събирате с колеги, приятели, за да им показвате какво става в Украйна. 150 лева започваме с тази цена. Едно. Кой дава? 200. 200 лева. Кой дава повече? Има ли желаещи? 200 лева едно. Да? 300 лева. 300 лева. Имаме 300 лева. Има ли хора, които искат да дадат повече и готови са да се борят за този предмет? 300 лева едно. 300 лева два. И 300 лева 3 и картината отива... 350 има последно. 350, браво за борбата! 350 от Иван Плачков, от село Чешмели също. Въобще ви разбрахте, нали, че пълната зала тук е чешмелийци, които тук се преселиха. И в екипа... не, има и владечен, да, покрай нас. Иван Плачков дава 350 лева. Кой дава повече? 350 лева. Едно. 350 лева. Два. 350 лева. Три. Браво на Иван Плачков. Втория фотос. Този фото за мен е символ как ние в Украйна празнуваме Нова година. По времето на войната. Снимката е направена преди миналата Нова година, преди няколко дни. Много тежка голяма ракета паднала в нов жилищен закрит блок, там където хората спокойно се спаха. Сутринта ние отидахме на място, където това се случило, и наоколо, напред този блок, то не се вижда, просто в двора имаше тази елха и такава, не знам как на български. Да. Символ Украйна във война. Как празнуваме, как цивилен живот по време на войната. 150. 150 и всяка сума, всеки лев ще ускори приближаването на победата и края на тази война, и за да няма такива
елхи на студа навън, а да са си в домовете. 150. Кой би дал или би наддал? 200 за господина, 200. Някой още друг иска да нададе още повече? Да даде отгоре над 200? Някой? 200? 200 лева. Едно. Виждам ръка. Кой там иска да даде повече? 300. 300. Прекрасно. Добре. 300. Благодаря ви, дами. 300 лева. 300. Има някой, който колко? 350. 350. Някой 400. Дали няма обожавам такъв азарт. Дайте ти по-азартно да играе. Нали? 350. 350. Кой повече? 400. 400. Браво, браво. А дали няма скочим на повече? На 450. Кой ще даде А може направо 500 и да приключвам. Нали, да. Добре, сега имаме... 450 беше, нали? Не. 400. 400. Добре. 400 веднъж. Ваш? 500. 500. Има ли 500? 501. 500. Ще имаме ли победител от тази част на залата или ще бъде Приближава се от тази част на залата? Тази картина свободно може да е туритивдневната. Тя има значение само ако ще разкажете историята. Иначе е просто новогодишна фотокартина. Добре, 500. 500 веднъж. 500. 600. 600. Тази част на залата, между другото, доста така побеждава в надаването. Той е така 600. Аз малко съм кърва, но Евгений виждам твоите ръце винаги. Аз винаги там гледам. Така, не знам, дигай ги по-често. 600 веднъж. 600 втори път. И продадено на Евгений. Животни, това е много уязвима част. Тук малко повече. Скоро ще имам отделна серия за фотоизложба. Украинец, като прекрасна страна на човещината. Ходил съм не за първи път на ту фронта и забелязвах как войниците пият енергия, когато се грижат за животни. Не успях да допечатам, когато войник в пълна боева снаряжение и той се гали с едно малко куче, което го нарича Настя. Да, това е войник от 88-я батальон. Настя ли се казва кучето? Тази не. Сигурно някакъв боец. Имаме между другото в програмата на филмите имаме 2 филма за животните. Един от което е просто който има, особено който има животни вкъщи. Котенца, кученца. Той просто, аз ви обещавам, ще плачете. Ако искате да си поплачете, направо идвайте на този филм "Животните по време на война". Животните във война, или някак така се нарича, на Птушкин, много известен влогер, който по принцип снимаше винаги само туристически такива влогери. Обаче направи този филм и той така интересно е направен по такъв начин, че първата част показва как човека се грижи и спасява животните, а втората част как животните спасяват човека. И най-забележителното е това, че едната от героините и доброволците, които спасяват животните, е Петя Петрова от България. И тя ще бъде лично, ще присъства на прожекцията и ще може да пообщуваме с нея за тази нейна дейност. Животните наистина занимават просто огромна част на живота и на цивилните сега, и на военните. И имаме куча патрон, който директно, направо спасява животите.
като участвала по разминиране. Не само това куче, просто това куче беше наградено от Зеленски за неговата борба и такова емблематично стана, обаче много кучета участват именно в такива спасателни операции. И така. 150, да, 150, да, нали? 150. Започваме от 150. Много малко мисля за такава картина. Кой ще даде повече? 150. Може да скочите и веднага на по-висока сума. Няма да... Не е грешно. Няма да прескочим правилата така. 150. Тази част на Има ли хора, които искат за 150 да я вземат? 150. Ако вашето куче вкъщи ще ревнува до това куче, нали, може да я турите някаква стая, където не ходи вашето куче. 150 за любовта между животните и хората. Между взаимопомощта и грижа. 150 лева. Сега ще добавя аргументите. Имаме. 200 лева. Браво. Браво. Тук кучето гледа в очите на замкомандира на 88 бригада. На Нина. Да. А сега още по-интересна история. Значи сувенирите, които ги на жените на военните от 88 батальон, това организира всичко и събира и помага точно неговата съпруга. Вау! Вау! Просто вау! Нина Буковска. Той е приятен зет. Браво, да. Тя е българка също. Украинска. Аз правих сюжети за нея и героиня на един мой там филм, който трябва да го свърша. Значи имаме 200. Кой дава повече? 300. 300 лева. Браво! 300 лева. Кой дава повече? 300 лева. Не виждам ръце. Евгений, нещо там, който си, нали, тихичко. Разбутай ги малко. 300 лева. 350 някой предлага ли да надскочи нейния завод? Не искаш да види нещата, нали? 350. Или не? 300. 300, просто пита дали някой 350. Иска ли някой 350? Значи 300 лева едно, 300 лева две, 350, браво, става по-горещо, направо 350 лева, колко? 400. Също Яринка, боже, я не бачу за... Яринко! Яринка е член на екипа на ОКО, ние позволявайте да купува, ни толкова ни плащаме заплата от ОКО. Просто ще даде цялата си заплата, просто ни дайте. Значи 400, нали? 400 лева, много истина, какво да казвам. 400 лева едно. Моля, спасете Яринка и ОКО. 400 лева две. Тя е малко луда в тези моменти, както ние всички. Всеотдайна, жертвена, нашия SMM менеджер и редактор. Казаха ми нещо да напомня. Всеки може да гласува за филма, който е гледал горе на регистратурата. Става лесно с QR код през телефона. Това е едното. Другото е, че всички са поканени на коктейл и снимки сега. Има коктейл горе, могат да се правите снимки в фоайето. Има и, споменахме вече, благотворителното базарче с сувенири от Украйна и уникални стойки с логото на ОКО, които може да купите и да подкрепите фестивала, който се провежда. И ви очакваме от 19 до 15 ноември в Г8 за филмови прожекции и панелни дискусии. Освен това на 14 ноември от 6:30 от 18:30 ще имаме и специална прожекция на украинския филм "Лудите", за който ти спомена, нали? Да, то ще е повторна прожекция. Да, в Дома на киното. Да. И ползвайки се от възможността, искам да ви поканя, който ни беше на моя филм "Писмо от войната", писмо едно пулсът на Украйна, който беше представен в февруари месец в военния
клуб. Моля, заповядайте, той ще е в деня на закриването, заедно с още един филм на члена на нашия екип. Сергей, може да се издигнеш? Той е нашия програмер, благодарение на когото събрахме тази прекрасна селекция. И още един програмен директор в ден, който е в окупация, за съжаление, оттам работеше. Просто разказвам да разбирате в какви условия по принцип работим. Неговият филм "Спаси" на украински "Врятуй" е за спасението на дядо му и баба му, които са бесарабски българи от Кубей. Но не само. Дядо му е инженер на Антоновския мост Прочутие, който съединява сега войната и, да кажем, Украина с окупацията, и на другия бряг на Алешки, там където те живееха, където остана им къщата, там е вече окупация, тя беше затопена къщата и баба му и дядо му бяха 40 дни без вода, без нормална храна. Всичко, което успяха да дигнат на втория етаж, всъщност това ги спаси, че къщата беше нова и изградена от инженер, естествено, построена и съответно удържа водата и те оцеляха. Те са на 80 и нещо години, и има възможност, ни прави всичко възможно сега те да дойдат на прожекцията и да може да ги видите. Да. Също така, специално ги турихме в един блок, те са от конкурса, но писмо на войната, от войната отговарят на най-питаните въпроси тук в България, на болните точки на пропагандата. Примерно, воюват ли украинските българи? Защо воюват? Как се живее? Нали? Как украинските българи се чувстват наистина в Украина и сега по време на война? Тези всички отговори ги има в моя филм. Заповядайте на този блог, след което ще е филма на закриването. Не е случайно израелски филм. Не е случайно. Въпреки това, че той не е за войната, ще се посмеете, ще се повеселите. Той е етнографски филм, чист жанр просто, за една еврейска традиция, няма да спойлера. И след това ще имаме на 15-ти закриване, също с украинска банда, музика, но всичко ще е в културния център Г8, също ще има коктейл, ще можем пак да се прегърнем и да разберем кои са победителите. Затова важно да гласувате сега на регистрационния стол, защото имаме още и приз на зрителските симпатии. Тъй, че за всеки филм ще гласувате там в културния център Г8. Билетите могат да се купят направо там. И билетите в Дома на киното могат да се закупят онлайн. Също така гледайте на Литера. Имаме 27 филма качени там. Те ще са един месец. 27 от 100, колкото 20%, там, да кажем 25% от цялата наша програма. Повече от 100 филма. Но все пак някаква възможност. Ние много се опитахме да направим, макар някаква онлайн програма. За всички българи имат географско ограничение на територията на България. Заповядайте сега на българско вино, месо и общуване. Нека вече да го Водещия беше Бойко. Бойчев, да, извинявам. Благой Бойчев, актьор. И аз мисля, че го виждате нееднократно още във много филми. Така че ще знаете сега. Благодаря ти.